Аз съм Катя Йорданова от град Варна на 20 години. Живея в Берлин със своето семейство, което има транспортна фирма и аз помагам в семейния бизнес. Не съм обвързана, не съм намерила подходяща, търся перфектния мъж. Представям си го перфектния мъж да бъде алфа мъжкар, финансово стабилен, за да може добре да гледа своето семейство. Красив и богат, разбира се. Все тези въпроси. Те се гърди 820 кубика, заслужават всички да ги видят и да спечелят, разбира се.